определи тези някакви болето си. Здравейте, Стояне. Приятели на Янатарко Тим. Ето тук си намерихме днеска бутири болетос суп апендиктулатос. Точно така! Браво! Браво! Много прилича на бутилко болето. Най-добрият чай, който може да си наберете по това време на годината от планета за мъжкото здраве, това за простатата. Това е затворен фаус. Чай Иван. Ето срещаме една дама, която ни е фенка на канала. Здравейте, аз да. Аз съм Янко, приятно ми е. На мен също, гледам ви редовно и във Фейсбук даже. Его и Никито. Публикациите. Идва. Намираме най-накрая. Един чудесен болето се дули с обикновена манатарка. Малко е трудно. Вижте. Нека ще го зарови. Здравейте! А, така. И на нас ни е драго. Ето срещаме една дама, която ни е фенка на канала. Здравейте, аз съм Янко, приятно ми е. На мен също, гледам ви редовно и във Фейсбук даже. Его и Никито. Публикациите. Идва. И сме състоя. Вие от тук ли си? А, не, от София. А, от София. Здравейте. Ама хем разходка, хем, нали така? Е, най-доброто, да. Тия са пачи крака, всичките една дъбова манатарка има. А, царски печурки. Браво, браво. Виж, Ники, ние сега идваме между другото. Страхотни. Супер е царската печурка. Браво, много са хубави. Само че сега като следете ги махнете от тия пличета, защото да. На... О, веднага да. На нишо, да. Ами нишо. Здравейте. Здравейте. Айде, още един габар. А, айде. Така. Аз съм Янко, приятел. Румен съм. Добра среща. Е, важна е разходката. То нямаше идея, че е легнал в 4 часа сутринта, че вчера баскетболен матч имаше. Ага, да, е треньор на един от най-добрите аматьорски отбори. Браво, браво. И сега дойдохме тук да... И защо много се радвам, че ви видях, да сте здрави и да продължавате така да, с интересните да. Клипчета. Е, Владо е най-така, най-знаещи от нас. Ние повече сме по... Купона. Да, той е дето малко по-пълничен. Вау, с брадата. Не, е по-личен. Казах ли, че трябва да заведе? Малко. Защото аз съм много, нали? А, супер сте, да. Стом се разхожда. Гората, значи няма проблем. А, ходим и по върху. И той ние с него бяхме миналата седмица. Той много ги разбира. Бутилко болето си. Рила преди две седмици, нищо. На Пирин ходихме преди една седмица, нищо. Брахме на Рила доста, ма преди две седмици може би. Беше на Пирин ходихме. Ама ние ходихме тук... Маринковица. Той е не го познаваме. Его, нашия водач, той е от говедарци Стоян. Да. Познава всичко. Той е местно. Тук има едно... овчарница ли? Какво е? Обаче забравих как се казва. Никога не съм ходила нататък. Значи то може по него да се стигне до Лопушански връх. Там дали има гъби? И, сигурно. Както каза Стоян, гъбите са в гората. Гъбите са. Да, стигнеме до този извод. Да видим. От тук ще дръпнеме малко, че той няма и много време и ще се разходим днеска малко. Да не е тръгнала боровата манатарка. Да. Тя свърши отдавна. А, свърши. Добре. Ние ги брахме преди 2-3 седмици. Е, 9 юни по изборите. Ти снимам. И ми свърши лентата. Добре. Да, свърши лентата. И така. Добро утро, приятели! Тук сме с специалиста по бутилко. Той ще каже какво. Ето го и по-слабички от Янатарко Тим, който е намерил. Какво е това, Яне? Това е царска печурка. Браво! Цар си! Цар. А в другата ръка какво държите, извинете? Да, а това другото какво е? Това е за хипнотизация си. На гъбите. Да се покажат ли? Добре, да дадеме думата... Бяла ряпа. Да. Даваме думата на нашия любезен домакин да определи тези... някакви болето си. Здравейте, Стояне. Приятели на Янатарко Тим. Ето тук си намерихме днеска бутири болетос суп апендиктулатос. Точно така! Браво! Много прилича на бутилко болетос суп апендиктулатос, но не точно. Страхотна ядлива гъба с жълто месо.
Това е месо, което знам. Е, ми не е малко. Не е малко. За вегани, значи, месо. А, що ме, месо не е за вегани, да. Но виждате какви страхотни бутири болетоси си намираме тук. Готини са, да. Три броя. Три броя за застоянието. Твърди, хубави. Специално за нашия приятел Владо му показваме тези прекрасни плодни тела от бутири болето суппапендикулатус. Да, Владо е това дебелото момче, както казаха едни хора. А това какво е според вас? Това какво е? И нали беше бяла ряпа са? Това е на ряпата дръжката. Вижте сега, вижте. Да срежем. Това е фаус, момчето. О, точно. Това е фаус. Това е фаус. Емпидикус. Фаус. Страхотно, т.е. не е ряпа, а е гъба. Не е ряпа, а е гъба. Фаус. Ми така фаус. Мога да обобщим, че последните... Жана, примерно много харесва фаус. Тя вчера да. Мисля, че имаше рожден ден. Честит рожден ден, Жане. Жане, България! Да си жива и здрава, знам, че тези гъби в Чехия много ги любите. И това е специален поздрав за теб. Аз мога ли да изям тази господ те? Не ли мога хапнеш един фаус? Не мисля, че... Айде! Не си пам по фаус, иначе с удоволствие. Тук в последните гъбобранета бая фауси намирам. Ето, приятели, фауси, бутири болетоси. Едната опързи тема. Ей, топа веднага да намери упоръжение и царска печурка, така че продължаваме напред, както обича да ме споменава дебеличкия Владо и се надяваме да се включваме пак. Абсолютно. Намираме поредната хубава гъба тук в рила. Оп, виж, ясни ми тук, виж, тук едно малко е тръгнало. Аха. Него ще го заровиме, няма да го взимаме. Отрязваме я. Ето я. Това, приятели, е царска печурка. Намира се тук в рила. Подробно определяне може да гледате в това видео, което ще ви излезе в дясно на екрана от Владо. Тук я намерихме и миналата година на същото място. Определил я много точно. Изключително вкусна гъба според мен. С добри кулинарни и вкусови качества. Което значи, че я прибираме в раничката. Ето така. И тук си заравяме да остане все пак вторичния мицел в подземята и да му е влажно. Ай! Като вика, тук намери кладница. Каква кладница тук е, приятел? Това не е голисно ли го намери? Мина някакъв пън. И тук са и голисни. Широколисна виеш и някакъв. Не смърди гадно. Да. Не знам какво е това. Владе, какво е това? Как да ти кажа, Владе, като го въртиш като пумпа, спри на едно място и го обърни. Пънчето да му види. Ето може би на тия. Чакай, стой. На иголисна. Ето ги, намираме пач кръченца. Приятели, след дългата разходка, ето го и нашия приятел. Най-накрая един чудесен болето седули с обикновена манатарка. Вижте мрежата по пънчето, характерния кафяв цвят,
Много хубава твърда гъба. Страхотна. Той мравките я харесват. И се надпреварва да върват по нея. Така че днес намерихме и пачи крак. Царски печурки ще видите в видеото, но няма как да минеме без царицата манатарка Булето Седулис. Ето, след като Ники намери първата манатарка хубава за деня, да, намери и втора, вот, тя също е хубава. И интересна. Интересна е, сега ще я определи специално за вас. Ето я, канелено кафява манатарка, предполагаме, че разбира се, ще се допитаме и до Владо и до справочниците, но вярвам, че сме определили правилно. Шапката е до 15 см, кафеникаво, червеникава, ето виждате. Месото е жълтеникаво, виждате, посинява леко при, това е хименофора. Според мен е даже тежко посинява. Да, посинява си. Пънчето с цвета на шапката, виждате, почти същия оттенък, червеникаво кафяв. Няма мрежа по него. Месото би трябвало да посинява. Да. Ще направим задължителния разрез за всяка манатаркова гъба. Ето го, жълтеникаво. Като цяло, чак толкова много не посинява интензивно, но леко, ето тук в основата, виждате, че се появяват леки посинявания. Така че... И тук има едно, виждаш, и по кафеняване, по жълтяване, в, по пънчето. Да, по пънчето и по, по краищата. Да, тук си остава бяло в основата на пънчето. Така че ние даваме нашата прогноза за канелено кафява манатарка. В Игорисни гори обитава тази гъба. Тук и я намерихме. Така че още една интересна манатаркова гъба за днешната разходка. Гъби няма много, Никче. Очаквайте шкембето. Чао! Някакво куче, лае! Ти познаваш ли го? Това е Йордан, бе! Йордан е? Даката! Йордан е! Ела, момче! Ела да те видим, бе! Даката ли? Йордан е! Ела, момче, хай! Ела, Йордан! Хайде, де! Данчо! Дака! Хайде се прави, че ви познаваш, бе! Добре. Мани го, той ми се води с нощи, сигурно ще го боли главата. С нощи вечерта в 10:30, виж, че полегна, явно не му е добре. Беха с Иван Църнов заедно, но Иван сигурно спи още в бунгалото. Никче, къде бе, братко? Да, ходаме в гората. В гората няма толкова много гъби, затова отиваме да набереме на Иван Църнов чая. На Иван Църнов чая? Ела, ела, ще ти кажа. Виж. И пламените поля. Ау! Той Иван страшен, бе. Де. Това, скъпи приятели, е Иван чай. Жестоко. Иван чай, той е полезен, както Владо каза, за простатата. Ники, да нямаш проблем с простатата. Все още не, но за тези, които имат... С простаците имаш. Аз с простаците имам проблеми. Много е красиво. Много е красиво, наистина. Но какво каза, извинявай, че те прекъсна? Нямам проблеми с простатата все още, но за да нямате и вие, е хубаво да си наберете от тази билка. Ето така, листата се събират много лесно надолу и остават в ръцете ви. Те се изсушават да, и се варят на чай. Запарват се. И се пие за простатата, скъпи приятели на Янатарко Тим. Бери, Ники! Да. Вече сме на финала, на финала, на финала от днешния гъбинг. С Ники бяхме в Рила планина и честно казано,
Стоянчо ни насочи към едно много готино заведение в Мала църква. Последен грош се казва. Знаете, че когато сте в района на Боровец, Говедарци, когато това заведение, защото сервираш кампето в един голям съд със стойка, дава празни купички, така и се сипвате. И обаче бях почивка хората, лятна ваканция и решихме да дойдем в друго любимо на мен заведение, още преди 20 години, даже да не казвам 30, станах идвам тук, на 31-я километър. Мони, ти го знаеш, това готино в Шкембе. Само че града, сменили се собствениците, суфи няма. Много лоша работа, но както и да е, сервираха ми тук един качамак, аз си носа. Ето го качамака, носи един едулис, който Ники случайно намери. Не, Ники? Да. Ники случайно намери и сега ще подобря вкусовите качества на едулиса. Сол, малко пипер и дадем с качамака. Много добър вкус, много добър вкус. Ето на Ники, твоята. Манишко ми де. Да, ние сме си внесли храна от къщи. Добре, че не ни разбраха. Гъби няма. Това е което мога да кажа за рила. Имайки преди дъжовето от преди една седмица, валя 5 или 6 дни. Днес сме обиколили три надморски общини. Намерили сме една манатарка и малко паче крак. Така че стягайте куфарите, отидете на морето, заражете тия гъби. Ако излезе нещо, нашите хора ще ги оберат. Починете си добре, върнете се на есен. Между време се абонирате с канал, защото ние те първо ще почнем да ги берем в високата планина. И те така те. Това е чао от мен, защото съм гладен, жаден и няма супа. Няма Шкембе. Много лоша работа. Чао! Вероятно много от вас знаят това заведение. Катаница се казва. На 31-я километър се намира. Любимо място от много години. Но за съжаление са се сменили собствениците и в момента всичко е разочароващо. Кажете ми, напишете в коментарите, може ли в заведение с такъв стил да няма супи? Примерно Боб, Шкембе, изключително разочарован съм Ники. Изключително разочарован. Това заведение ще фалира.